Всичко е готово за сблъсъка на Барселона и Уникаха. Първото притежание на топката ще бъде за гостите от Каталуния, които са с жълти екипи в днешния двубой. Анте Томич искаше топката, но много лошо подаване остава на Уникаха. Играе с екипи, които са с ръкави. Нещо, което бе наложено като мода, като тенденция през миналата година в отвъд океана, когато Адидас решиха да заложат на... Половихме първата четвърт от сблъсъка между Уникаха и Барселона. Неманя Недович видяхме преди малко. Той е контузен. Сърбина няма да вземе участие в този двубой. Знаете, че той е една от големите звезди на този състав и един от малкото, които останаха в Уникаха от отбора през миналата година. Най-вече при играта на Джои Дорси срещу Дейн Мусли. О, хубава асистенция в този момент. Ето и първата тройка. 8 минути и половина след начало. Или отпредно. С обръщане. Стрелбата дойде късно, но не бе никак лоша. Копонен играеше соло в тази ситуация. Джои Дорси овладя топката. Перперово се вдига за 3 и ви отбелязва. Невероятна стрелба от страна на гръчване в двубоя. Неговата кариера започна малко противоречиво и до някаква степен колебливо в самото начало, когато бе... Станал част от състава на Уникаха, но повдигна темпото и брат Олесън. Тройка за американеца, 29. Анте Томич в момента е с топката. Той отклонява към Петери Копонен, 7 секунди до края на атаката. Брат Олесън, 5, изстрелва топката. Още един блок на Андее. Забележителен матч на сенегалеца, най-вече в защита. И сега стрелбата е за 3. Края на първото полувреме. 3, 2, 1. Това е стрелба. И това е фал. Дани Диес. Стрелбата е отдалеч. Джон Холмс. Перфектно начало на третата четвърт. За време от 7. Тази серия бе прекъсната точно сега. Неортодоксална стрелба от Холмс. Играе 1-1. О, великолепен дрибъл! И накрая Анте Томич кара миналата кампания и в двата случая отбора на Барцока спечелише. Уникаха загуби в последния двубой срещу Локомотив Кубан 64-82. Загуби и в първи 81-60. След това, т.е. преди това, прощавайте, сблъсъка на двамата треньори бе, когато Барцокас бе начело на Олимпиакос и в началото на съперничество между два ситуация Барселона, тъй като имат само два отборни фаула. Имаше стрелба между двама. 58-55. Не го правят и в тази ситуация. Шанс за бързо нападение. Тайрис Райс към Алекс Везенко. Страхотен пробив на българина. Барселона излиза напред в резултата и то благодарение. Алекс, който освен добра игра в защита, показва добра игра в нападение. Везенко срещу Дейн Мусли. Искаше крачки в тази ситуация българина, но такива не бяха отсъдени. Четвърти фаул за Алекс. И още веднъж Тарис Райс потърси Анте Томич. Перперово към Везенко. Везенко се вдига за 3. Българска тройка в този момент, която не просто затвърждава предимството на Барселона, а може да донесе и успеха за каталунците днес. Невероятен момент. За последен път в редовното време Кайл Фок отбелязва 78-78. Топката изстреляна, беше много близо. Ще гледаме овертайм. Какъв по-велик момент от този в неделния ден. 4, 3, 2, 1 и с сирената. Даже преди това Анте Томич успя да отбележи, пък и да получи нарушение срещу себе си. 8-3, 8-1.
какво изпълнение с забивка. И то с две ръце. И то разпъл. НДЯ има мисмач, но НДЯ се представя добре до този момент. Добавка още една, втора, трета и отново Барселона не стигнаха до две точки. Ключов момент може би в двубоя днес. Виктор Клавер отклонява. Стрелбата е отдалеч и тя влиза. Барселона все още са в двубоя. 91 на 88. Копонен преминава през всички. Бе блокиран. Хамадин да е. Каза кът. 95 за Уникаха, 89 за Барселона в един от мега шедьоврите на баскетболната програма в ефира на Диема. Великолепен матч, който наблюдавахме през днешния ден. Страхотен двубой за Александър Везенков. Той бе в основата на абсолютно всичко най-добро за Барселона в хода на редовното време. Вкара много важна тройка, 45 секунди преди